Поча на Deep Purple. Deep Purple е рок. Да, за 30 лева. Каква забрана за поп групи? Какви глупости ми пишете? Тата и младите мъже да носят дълги коси. И проче, и други. Лъжа, измама. И не случайно в същия раздел на същия урок съм сложил една моя снимка. Това е моя снимка от 1977 година. Тук аз съм с дълга коса, с очила лененки, пуша пура, пред мен има плоско шеше с Джони Уокър, уиски, а краката ми са качени на масичката, където има томче статии на Айзенщайн, Сергей Айзенщайн. Голям, велик режисьор, историческа личност. Снимка от 1977 година. Айде сега ми кажете как точно аз ще съчетая тази снимка с урок. Какво ще кажа на моя син? Виж, баща ти, както изглеждал с дълга коса и с лененки през 1977 година, когато било забранено да се носят дълги коси. И значи не е било забранено. И освен това с пура в ръка и в уста. С пура, представете ли си, каванска пура за 60 стотинки. Пури се научиха да пушат простаците и правинютата през 90-те години, когато поддържаваха на американски босове. Аз пък поддържавах на Ернесто Че Гевара и на Фидел Кастро. Но това е друга история, ще ви кажа след малко. 22 години аз и един приятел сме на площад Славейков с плакати окачени на гърдите ни, на които пише Че Гевара с 50 години от неговото рождение. 28-78. Решихме да отбележим 50 години от рождението на Ернесто Гевара, Серна, когото аз смятам за велика личност и продължавам да го смятам за такъв, на площад Славейков, 78 година. Демонстрация. Точно пред градския комитет на БКП. Това е сградата зад нас. Както виждате, моят приятел Стефан е с дълга коса и с брада. Така че тези глупости, ако обичате, тези глупости не ги говорете. Сега ще прочета името на лъжкините. Силвия Цветанска, Екатерина Михайлова, Мариана Султанова. Те са написали учебника "Човек и обществото" за 4-ти клас, който е одобрен от Министерството на образованието и е пълен с лъжи. Измама. Абсолютно за мен неуважителен човек, когато съм критикувал, Константин Дилчек, е написал в "История на българите" още 80-те години на 19 век. Така пише този, иначе, доста измамен писател и следовател в книгата на българските владетели, българските князове. Българските князове. След което казва княз Аспарух. Княз Аспарух. Княз. Да, защото в старите ни документи, включително в именника, думата е канас. На старобългарските думата е княз. Дайте да го учим вече. Представете с тия глупости ханове. Или пък сега измислиха кан, което е още по-абсурдно, защото абсолютно нищо не значи. Но да не е хан, да е кан. Айде да бъде ган, дан, ман и нан. Ако искате изредете всички съгласни. Вземете се в ръце. Историци, академични, професори, доценти и всяки други. Престанете да мамите народа и най-после напишете историята на българите такава, каквато е. Ние изхождаме от хиляди години от тези хора, които са живели по тези земи тук. Мъчително, с лутане. Никой не дава така нещо на тепси. Никой. И затова, вече от мъдростта и самочувствието на този опит, аз съм длъжен да споделя това познание. Защото когато човек има нещо, това е дар Божий и трябва да го сподели с другите. Аз ще споделя моето познание, изводите, които съм стигнал с вас. От тук нататък ще го правя по начин, който е възможно. Сега, в тези канали, в тези мрежи, това е възможно. Докато е възможно, ще го правя. И ще различавам измамата. Измамата с образованието, с учебниците, с политиката, с това, което ни учат днес, това, което ни казват от новините. Измамата, измамата, измамата. Това е врагът, с който трябва да се борим. Защото нейният баща и дявол казва. Да служиш на измамата, значи да служиш на дявола. Да служиш на истината, означава да служиш на Бога. Аз съм избрал своя път. Вие решете кой път ще изберете живота си.